Здравейте, аз съм Шаро Хекс и в този епизод на Майнкрафт да разгледаме ще се опитам да изпълня едно предизвикателство. Инсталирал съм мода за Lucky Blocksчетата отново и съм свалил Pac-Man мода, който не знае кое е Pac-Man, може да провери в интернет. Това е една карта състезателна такава, дето трябва, нали, да щупите абсолютно всички блокчета и накрая там се биете уж. Само че аз ще се бия срещу Pac-Man и да видим дали ще успея да го убия или той ще убие мен, понеже е направен много силен. Да започваме. Добре. Имам огромен късмет от началото. Да. И Боб се появява. Огромен късмет и Боб се появява, да. Супер. Айде, убивай ме. То се знае, че ще му убиеш. Аз... Мале. Абе, той пак ще е жив. Омага. Боб. Fuck you, Боб. Са хора. Го загазих. Ох, добре. Добре, надявам се Боб да не може да скача. Боб, моля ти се. Така, Боб би трябвало да не може да скача. Слагаме си това. Така, супер. Уникален късмет. Абе, fuck you, Боб! Fuck you! Lucky Villager! Чакайте, вече имам сворд. Дай! Добре. Как ме бие, бе? Той е се едно... Чакайте. Фак, трябва да го бутна долу. Убих го. Убих Боб. Супер. Така, Вилиджър, ела тука. Ела, бе. 20 диаманта. Бе, ти болен ли си? Така. Кладенец на желанията. Моля ти се. Омага! Хубаво се помолих. One of this. Фак, мразя. Да избирам. Бикън. Супер. Няма що. Изтрало ми е. Стига, бе. Толкова тъп късмет. Чайте да изхвърля тия ненужите. Това може да го запазя. Здраве ден. За какво ми е толкова кварц, бе? Аз да не съм някакъв строител тука. Аз се разкаря от тука. И. Бол. Супер, ама аз нямам стрели. И то доста силен бол. Кладенец. Не искам да пускам. Джизус! Защо, бе? Омага. Страва ли съм яма? Все пак ще ги взема. Така. Айде. Как да се кача сега? Блокче. Джизус. Какъв късмет само. Мама мия, това не го очаквах, бе. Беше готино. Котки. Супер. Още котки. Това ще го заобиколя. Не. За кой е толкова вълна, бе? Книги. Имат ли енчанти? Имат енчанти. Супер. Само ми трябва сега един анвил. Което и. Пръчка. И за кой ми е тази пръчка? Джизус! Мале, моят късмет кърти днес. Нищо. И... Супер! Така... Вече ме е хубава братичка. Кой това, бе, мале? И това ми се скара къла. Чест! Yes! Няма що. Нищо. Така... Potion. Regeneration, Poison, Fire Resistance и нищо хубаво друго. Супер! И Lucky блок, ама на 0 лък, супер. Бол, не ми трябва. Не ми трябва тия неща. I'm dying, bitch! Не, губя всичко! Мале! Мама мия, всичко си загубих. Пак у мен май ще ме надвием. Това е Unlucky блока, който няма да щупя, защото знам, че е Unlucky. Да му се не види. Чайте поне да взема тия неща тука. Дето уж съм много тъпи, ама в момента нямам нищо и трябва да ги взема, просто налага се. Ако не взема поне армър, накрая пак у мен ще ме разбие, понеже той е много силен. Някъде 60 хелт е. И... Чайте. Добре. Чайте един хляб поне си взема. Има какво да ям. Добре. Бола съм го оставил тука. Супер. Браво, че не го взех. Нещата са ми тука. Jesus. Yes. Не са унищожени. Има надежда.
Така да събереме бокуците отново. Да си ги сложиме. Така. Слагаме. Каска, панталони. Ей, хайп! Всичко е тук. За първ път да се зарадвам. Така. Fire resistance и това е. Само бутушки. Няма кой да ги търси сега тия бутуши. Не ми трябва тия неща. Мале, край! Fuck my life, хора! Защо? Добре, той е тук unlucky. Сега ще го щупя за да видя колко е unlucky. Чай само да взема няколко блокчета. What? What the fuck? Защо ми трябваше да го правя? Защо се питам аз? Не. Помислих, че ще имам късмет, ама... Мале, ще изнасилят вилиджера, не! Той ме погна мене. Фак, рън. Котки, аре бе, изяща ги! Изяща котките, мен не ме убивайте, моля ви се. Чакайте да направя барикада. Да няма откъде да минат. Така. Надявам се... мале, напълних си инвентар с тия бокуци. И здраве да им. Чакайте видя само нещата, дали са ми все още там, че... Като гледам обаче май ги няма. Не, рип. Чакайте да взема тия неща. Тука са, добре. Ще включа Game Mode едно за малко, само да си изчисти инвентара, че ми е мазало. Така. И вземаме се отново бокуците, които вече станаха на кашкавал вече. What? Изчезнала ми е каската. Опа. Всеки път по един-два предмета ми изчезват и този път един много важен предмет ми изчезна. Така, това е тук, добре. Това не ми трябва. Ей! Още котки! Дай! Това не ми трябва. Мале, то почти свършихме, аз никакъв... Лъки ли е? Мале, yes! Чайте, кое е повече демидж? Бей от тука. Така, чайте, сега го хвърлям. Нищо. Това е нещо. Как че е нищо? Пак с айрон. Кладенец на желанията! Ей! Омага! Повече няма да пускам. Никога. Lucky Villager. 24. Не, нямам. 10. Мале! 10. Това нещо ще унищожи направо пакомена. Haste. Fire Resistance. Не. Искам да го унищожа. Подал съм. Аз им емералди. То обаче няма трейдове за емералди. Абаре бе! Не ми се прави. Кое е това бе? Така, тука сме. Не. Забрави. Lucky Villager. Не, отново ли? Бейте! Къш! Нищо. Мъга. Рип, добре. Мале, тази братичка е много силна. Не, разкари се тука. Разкари се. Мале, чайте да не ми пуснат някакъв поушън. И това е краят, хора. Ябълки. Супер. Една легендарка и такива прости. Така. Стигнах до финала и сега е време да призовеме пакомена, който трябва да взема яйце за да го спална. Така. Ето го. Спамваме го. И сменяме това. Пускаме това. И започваме да го биеме. 60 хелт. Мале, кой ще надвие? GG. Пакмен, лай! Хора, сгубих чаленджа, провалих се, не успях да го бия, с такива считайте ми нямаше как. Това ще бъде всичко този клип, хора, надявам се да ви е харесал, ако е така може да го харесате, оставете един коментар и разсъмните за моят канал, за да ме следите всеки ден. За всичко, които не знаете, ми втори канал, където се опитам да качвам възможно най-често, линк към него в описанието и бъде чак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао!